Уважаеми учители, ученици, родители, всяка година през май българският народ чества най-светлия, най-красивия, най-българският от всички празници в празничния календар на родината ни. Празникът на българското образование и култура, на българския дух. Денят, в който изразяваме своето преклонение пред светите братя Кирил и Методий, пред словото и знанието, пред хората, които вярват, че знанието е сила. Всяка година през май основно училище Филип Сакеларевич чества патронния си празник. Тази година се навършват 205 години от основаването на нашето училище. Първото българско светско училище. Каква история? 205 години храм на образование. 205 години знание и опит, традиции, новаторство, бъдеще. На този ден сме длъжни да се върнем към нашето минало, към началото в далечната 1815 година. За да се знае и помни от поколенията делото на големите български патриоти Филип Сакеларевич, Емануил Васкидович, Неофит Бозвели. Поздравявам всички ученици, учители и служители в училището днес. Всички, които са свързали през годините живота си с основно училище Филип Сакеларевич. Нека името на нашия патрон, което носим със заслужена гордост, да ни вдъхновява за успехи по пътя на знанието, за високи постижения в учебно-възпитателната работа. Пожелавам на всички учители, на всички вас, които сте посветили живота и таланта си на развитието на българската наука и образованието, които продължавате делото на светите братя Кирил и Методий, на Филип Сакеларевич и Емануил Васкидович. Бъдете здрави и вдъхновени, за да продължите професионалната и личната си кауза, посветена на бъдещето на България. Честит празник!